Добър вечер! Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Варна е един от основните образователни центрове в страната. Учениците от Централното варненско училище Димчо Дебелянов ще бъдат преместени заради необходимостта от спешен ремонт. Начини за намаляване на цените на ползването на училищните бази за спорт обсъдиха общинските съветници от Постоянната комисия Младежки дейности и спорт. Варна е един от основните образователни центрове в страната и трябва да продължи да се развива. Това каза председателят на Българската академия на науките, академик Юлиан Ревалски, при откриването на научна конференция «Образование, наука и иновации в града». Основен акцент на форума е сътрудничеството между науката, образованието и бизнеса. Задълбоченото сътрудничество между наука, образование и бизнес е много важно за развитието на индустрията в страната. Това каза председателят на Българската академия на науките, академик Юлиан Ревалски, при откриването на научната конференция «Образование, наука и иновации във Варна». Варна е без съмнение един от градовете, в които имаме цялата палитра на висши училища, както и сериозно присъствие на индустрията. За нас е приоритет да се опитаме да свържем науката с образованието и бизнеса, нещо, което ще бъде от полза на всички тези представители на тези три области. Важно е също и работата ни с държавните институции, в този смисъл се надявам, че както и с областната управа, така и с общината, едно такова бъдещо сътрудничество ще бъде от голяма полза. Това е периода 2014-2020, където трябва всички ние да сме активни и да сме единни, за може да усвоим тези европейски средства. Именно това е форма, на която се правят контакти, на която се зараждат идеите. Ние решаме също много на Българска академия на науките, тъй като там се зараждат и иновативните технологии и въобще иновациите във всякакъв аспект, включая и образованието. Нашите ученици, нашите студенти имат прекрасната възможност да интервенират в точно тази посока. И ако искаме наистина да използваме потенциал на града, той до толкова не е свързан, макар че притежава такъв потенциал университети, научни звена към Българска академия на науките, най-важното качество на Варна мисля, че е качеството на нашите ученици и студенти. Организатори на конференцията са Регионалният академичен център на БАН Варна, както и Общината. В работата на форума участват учени от Българската академия на науките, преподаватели от висши учебни заведения, представители на бизнеса, депутати и работодателски организации. Учениците от Централното варненско училище Димчо Дебелянов ще бъдат преместени заради необходимостта от спешен ремонт. Това решиха съветниците от Постоянната комисия наука и образование към Варненският общински съвет. По договор, ремонтът на училището трябва да приключи за 6 месеца. Съветниците от Комисията наука и образование към Варненски общински съвет одобриха преместването на учениците от средно училище Димчо Дебелянов в други училища. Сградата е опасна и застрашава живота и здравето на децата, заради което се налага неотложен ремонт, обясни Лилия Христова, директор на дирекция образование и младежки дейности. Разпределението, което сме направили, по възможностите на приемането на ученици в други образователни институции, които са сравнително най-близки до Димчо Дебелянов, тъй като има някои по-отдалечени училища, но това се налага във връзка с това, че училището не бяха съгласни зимата да правим ремонт, но поради тези обстоятелства, че е опасно, няма време за чакане и директорката така трудно поема отговорността за сигурността на децата, както и ние съответно като община. Децата от първи и втори клас ще отидат в средно училище Елин Пелин. Учениците от подготвителна група, трети и четвърти клас, ще бъдат преместени в основно училище Иван Вазов и професионалната гимназия по електротехника, които ползват обща сграда. В училище Любен Каравелов временно ще учат учениците от 5 до 12 клас. Предвиждаме едно училище за непредвидени обстоятелства. Това е основно училище Стоян Михайловски, но към този момент няма да го използваме, тъй като той е много отдалечено от територията на основно училище Димчо Дебелянов.
По договор, ремонтът на училището трябва да приключи за 6 месеца, стана ясно още на заседанието. С пълно единодушие членовете на комисията одобриха и номинациите за годишните поименни награди на община Варна за студенти от варненските висши учебни заведения за постигнати високи резултати. По традиция наградите се присъждат в навечерието на 8 декември. Съветниците одобриха общинската стратегия за подкрепа за личностно развитие на децата и учениците в община Варна. Те дадоха и положително становище за сформирането на самостоятелни след и паралелки с брой ученици под норматива в 6 общински училища. Зелена светлина получи също предложението община Варна да подпомогне спортно училище Георги Бенковски, като поеме разходите му за наем на зала за спортна гимнастика в размер на над 46 000 лева годишно. Начини за намаляване на цените за ползването на училищните бази за спорт. Това обсъдиха общинските съветници от Постоянната комисия младежки дейности и спорт към Варненският общински съвет. На заседанието разгледаха и отчета за дейността на Сдружение Варна – Европейска младежка столица. Стратегията за развитие на физическото възпитание и спорта във Варна за периода 2018-2022 година разгледаха съветниците от Постоянната комисия младежки дейности и спорт към Общинския съвет във Варна. Те обърнаха внимание на факта, че базите в училищата, ползвани от клубовете, се отдават под наем при високи цени, които не подпомагат активността на учениците. Съветниците и директорът на ресорната дирекция Кристиан Димитров се обединиха около тезата, че е добре да се помисли за намаляване на наемите, което ще привлече в физкултурните салони повече деца и индиректно ще подпомогне спортните клубове да развиват физическата активност на подрастващите. Стратегията беше одобрена единодушно. Предстоят срещи на администрацията с общинските съветници за изчистване на финансовата част на решението с цел промяна на друга наредба, която определя наемите за училищната спортна база. Комисията разгледа и отчета за дейността на Сдружение Варна – Европейска младежка столица. Екипът на Сдружението е разполагал с финансова рамка от около 879 000 лева, което е позволило да се реализират много събития в рамките на годината. Най-голям процент от незрящите намират професионална реализация в сферата на кинезитерапията. Новите технологии обаче също предоставят отлични възможности за трудова ангажираност, коментира Христо Шипанов, председател на Териториалния съюз на слепите във Варна. Над 2000 са незрящите във Варна. Сред проблемите, с които се сблъскват, са липсата на преференциални карти за градския транспорт, недостъпната инфраструктура и невъзможността за трудова реализация. Едно от основните социални предприятия «Успех», осигуряващо възможност за заетост на незрящите във Варна, се закрива. В миналите години, 80-те, там са работили над 570 лица с зрителни увреждания. Възможности за развитие в IT-сферата намира Милен Каракашев, който е студент по информационни технологии в Шуменския университет. Според него обаче технологичният сектор все още не е сред най-привлекателните за незрящите в България. Повечето се насочват към социален менеджмент, но не смятам, че има чак толкова голяма реализация, когато завършиш социален менеджмент пред, примерно, софтуер и интернет системи или нещо подобно. Новите технологии предоставят възможности за пълноценна интеграция и реализация на пазара на труда на незрящите. Информационни технологии, работа с компютър, с така наречената говорящи програми, т.е. екранни четци. Един незрящ човек спокойно може да извършва, да редактира редакционна работа, да пише, да чете, да работи като в офис, да изпраща кореспонденция. След навлизането на таблетите в училищата се очаква децата с проблеми в зрението да получат равен старт с техните връстници благодарение на технологиите. Отпада задължението за водене на риболовен дневник, съобщават от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Веднъж месечно капитаните на всички риболовни кораби под 10 метра ще попълват декларация за дейността си. Законът за рибарство и аквакултури освобождава капитаните на риболовни кораби с дължина до 10 метра от задължението за водене на риболовен дневник. Това заяви за медийна група Черноморе Тодор Ангелов, директор на главна дирекция рибарство и контрол към Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Това засяга 92% от риболовния ни флот, който наброява близо 1900 кораба по последни данни. От тях 1735 са малките кораби с дължина под 10 метра, характерни
забрани за дребномащабния риболов. В много от случаите нашият закон налага повече рестрикции от европейското законодателство, каза шефът на рибарство и акваконтрол към агенцията. До преди година в него не се е правило разлика между корабите. Всички са били вписани в риболовния регистър на агенцията. Трябвало е да отговарят на едни и същи изисквания и да спазват едни и същи задължения, независимо от големината, района на плаване, броя на екипажа, сезонния характер и мащабите на улова. Това поставя в неравностойна позиция собствениците на малки рибарски лодки. По новия закон вече капитаните на всички риболовни кораби под 10 метра ще попълват декларация за дейността си веднъж месечно. Над 40 000 младежи са започнали работа в реалният сектор с посредничеството на Агенцията по заетостта през миналата година, съобщи социалният министър Бисер Петков. За периода от януари до септември тази година започналите работа на първичния пазар са над 31 000. Над 31 000 младежи до 29 години са започнали работа на първичния пазар на труда в периода от януари до септември тази година с посредничеството на Агенцията по заетостта. За цялата 2016 броят на започналите работа млади хора е 40 269. Това каза министърът на труда и социалната политика Бисер Петков. По думите му, постигането на баланс между търсенето и предлагането на работна сила в днешния глобализиран и високотехнологичен свят е трудна задача и са необходими съвместни усилия от образованието, бизнеса и институциите на пазара на труда. При ниска безработица и около 4000 безработни млади вишисти е особено важно всеки дипломиран специалист да бъде насочен бързо към подходящо работно място, смята министър Петков. За изпълнението на тази цел, политиката по заетостта прилага разнообразни инструменти, индивидуализирани услуги, платени стажове и обучение по ключови компетентности. Към международните новини, Великобритания трябва да плати при излизането си от Евросъюза най-малко 60 милиарда евро. Това заяви председателят на Европейския парламент Антонио Таяни. Според мен трябва да бъдат най-малко 60 милиарда евро, каза той, отбелязвайки, че ако Лондон откаже да плати такава сума, непокритото задължение ще трябва да бъде платено от гражданите на другите страни от Европейския съюз. Следват още новини от света. Над 210 са жертвите на мощното земетресение по границата на Иран и Ирак в неделя вечерта. По последни данни, общо ранените в двете държави са над 1800 души. Епицентърът на труса с магнитуд 7,2 по Рихтер в 21 часа 20 минути местно време е бил в планински регион в населения предимно Скюрди регион в северен Ирак, на 200 км североизточно от Багдад и на 400 км западно от Техеран. След първия трус е имало 12 вторични труса с магнитуд от 3,6 до 4,7. Огнището е било на 32 км северно от град Сарпол Езахаб и на 100 км югоисточно от иракския град Сулеймания. Дълбочината е била 10 км. Положението на терен в Сирия и плановете на турската армия за офанзива срещу град Африн в северната част на страната ще са на дневен ред за президентите на Турция и Русия Реджеп Ердоган и Владимир Путин при срещата им в Сочи в понеделник. Това съобщават руски и турски медии. Визитата на Ердоган в Сочи има особено важно значение за Анкара, която е в близък контакт с Русия в контекста на напрегнатата обстановка в Близкия изток, коментират анализаторите. Подалят оставка ливански премиер Саад Харири обяви, че до 2-3 дни ще се върне в Ливан и че е свободен в Саудитска Арабия, където се намира сега. Той говори за близката до неговата партия ливанска телевизия Фючър. Харири отхвърли отправените към Саудитска Арабия обвинения, че се намесвала във вътрешните работи на Ливан. На 3 ноември Харири замина на посещение в Саудитска Арабия, но на следващия ден обяви изненадващо оставката си от столицата Рияд в телевизионно обращение. Отново у нас, в утро в нашия град на 14 ноември очаквайте. Защо е важно задълбочено сътрудничество между наука, образование и бизнес? Какво е състоянието на структурите на БАН във Варна и достатъчно ли е увеличението на средствата за наука, ще научим от интервюто с председателят на БАН, академик Юлиан Ревалски, след 7:40. Какво трябва да знаем за диабета и кои са основните рискови фактори за развитие на болестта? Ще разберем навръх Световния ден за борба с опасното ендокринно заболяване от Калина Цачева, заместник-председател на Асоциацията на болните от диабет. Разболява ли ни храната и как да подготвим духа и тялото си за един от най-дългите пости в годината, ще научим в началото на коледния пост от здравният инструктор Ники Суков. В минутите за култура ще видите срещата на Кирил Аспарухов с оперната певица Лиляна Кондова, сопрано в Варненската опера.
А вие не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът започва точно в 20 часа. Спокойна вечер!